Acer представи уникалната си Aspire Timeline Ultra серия. Съвсем накратко, тя предлага 8 часа работа на батерията с едно зареждане, висока производителност, комбинирана с два диска с хибриден дизайн, характерен за ultrabook. Това е първият в света ultrabook, оборудван с мощна графика от последно поколение. Процесорът тук е NVIDIA GeForce GT640M, който увеличава графичната производителност над 4 пъти и предоставя високо качество на картината. Новите Aspire Timeline Ultra са дебели едва 20 мм и по-леки в сравнение с предшествениците си от серията Timeline. Те постигат баланс между тегло на компютъра и живот на батерията PowerSmart, която издържа над 8 часа автономна работа с едно зареждане. Машините са снабдени с последно поколение процесор Core i3, 5 или 7 от Intel, прецизна графика за интензивни триизмерни игри и дори тънко оптично устройство DVD Super Multi. Timeline Ultra серията е снабдена с хибридно решение за съхранение на данни SSD или HDD по избор, с професионално озвучение Dolby Home Theater версия 4, както и с портове HDMI и USB 3.0. Запазва се също така унаследеният дизайн на серията Timeline и иновативната технология за охлаждане, грижаща се за удобството на потребителя дори когато държи Timeline Ultra в скута си. Нещо повече, технологията Always Connect на Acer прави възможно събуждането на Timeline Ultra да стане чрез дистанционно устройство, като например смартфон.